И към новините от МВР. Откриха наркоранжерия в Шуменско село. Още в средата на месец септември е подадена информация от жители на Златна Нива, че в селото често идват непознати коли с чужда регистрация. След проведени полицейски действия било установено, че в района на бивша мелница има движение на автомобили. В ранните часове на 29 декември извършили проверка на помещения в сградата. Задържани са трима мъже и две жени. Открити са 4 хладилни полуремаркета с климатични инсталации. В тях се полагат грижи за над 600 саксии с растения от рода на конопа. Част от тях под формата на расът, останалите в различен стадий на развитие. Четирите помещения са оборудвани с лампи, системи за поливане, вентилация, контрол на въздуха и температурата. В стопанска постройка е намерено специално изградено помещение за сушене на зелена листна маса. Там са открити над 10 кг суха тревна маса, която реагирала на марихуана. Открити са и 3 електрогенератора. Задържан е собственикът на базата, 35-годишен мъж от Варна. След изтичане на 24-часовите мерки за задържане, с прокурорско постановление на петимата, мярката е удължена за 72 часа. Предстои искане за постоянното им задържане. Действията на криминалистите от Шумен продължават и към момента и ще бъдат извършени допълнителни огледи. Работата по образуваното досъдебно производство за производство и държане на високорискови наркотични вещества, предназначени за разпространение, продължава под надзора на Окръжната прокуратура в Шумен.